Здравейте, приятели! Намираме се пред пети корпус на Велико Търновският университет. За тези от вас, които обичат да философстват, да разрешават сложни политически проблеми или да разгадават загадките на човешкият ум, тук е точното място. Аз съм Шидер и ще ви представя философският факултет. В него работят авторитетни хабилитирани преподаватели, което е сериозна гаранция за високото учебно и научно равнище. Наследник е на богатите интелектуални и духовни традиции на престижната Търновска школа, обединила много от най-будните умове на нацията. Предлага на студентите си отлична материална база и възможността да се възползват от контактите и съвместните проекти на факултета с множество български и чуждестранни научни общности и институции. Намираме се в философския факултет, където ще направим кратка обиколка на неговите зали. В специалността философия се подготвят бакалаври и магистри с квалификация за участие в решаването на всички актуални проблеми на социално-политическото, просветното и духовното развитие на обществото. Завършилите могат да работят като учители, преподаватели, научни сътрудници, като дейци във всички звена на културната и информационната сфера, редакции, издателства и други. Специалност психология. Студентите се обучават във всички образователно-квалификационни степени и придобиват квалификация като бакалавър по психология, магистър по социална психология, магистър по психология на личността. За студенти, които имат друго висше образование, различно от бакалавър по психология, има магистърска програма по психология. Има обучение и на докторанти, които придобиват образователна и научна степен доктор по психология. В специалността политология се подготвят бакалаври и магистри с квалификация политолог, способни да участват ефективно във всички форми на държавното и местно управление, да работят в неправителствени организации и други структури на гражданското общество, в медиите и сферата на културата, да правят политически анализи и прогнози, да вземат отговорни политически решения. Това беше всичко от мен. Надявам се скоро да се срещнем по коридорите като колеги.